Здравейте, приятели! Намираме се пред джамията Баня Баши в София. Днеска е петък, провежда се молитва. Преди няколко седмици ви разказахме за схемата за мигрантите от човек, който е бил част от нея. Многократно е подавал жалби до вътрешна сигурност за участието на полицейски служители и служители на ДАНС в тази схема. Многократно е правила самопризнание с жалби до прокуратурата, до главния прокурор и до всички институции, всички останени без последствия, тъй като със сигурност те участват в тази схема. Сега ще ви запозная с Диана Ковачева, която и аз искам да предупредя всички зложелатели, че тази жена, ако нещо се случи с нея, със сигурност ние знаем откъде ще е дошло това нещо и това нещо ще е от ДАНС и МВР. Защото те са основните хора, които са опитвали да прикрият и да я възпрат да дава интервюта и да разкрива схемата. Интересното е, че самите трафиканти, които са участвали в схемата, нямат нищо против разкриването на схемата. Защото излиза, че и те са вербувани като служители на нашите властимащи. Здравейте, приятели, и сега ви запознавам с Диана Ковачева, която ви познавате от предния лайф. Така, здравей, Диана. Първо намираме се, както ви казах, пред джамията Баня Баши. Здравей, Диана. Здравей. Можеш ли да ни разкажеш всичко, което до сега си говорихме на кафето? Аз въобще ли не го разказах в предния лайф, въпреки всичко, нали сега ще го потвърда, защото тогава лайфа малко не се осъществи, го направихме на видео. Така успешно го саботираха. Става въпрос за многобройни жалби. Първата подадена в миграция, следваща в прокуратурата и така до главния прокурор, до секретара на МВР. Всичките останаха без последствие, бяха разглеждани и единствено по личните мотиви в тях и всички престъпления описани в тях, на които аз съм не само съучастник и организатор на някои от тях и съм имала доблест да си ги призная, нали, въпреки моето нищожно положение. Явно служителите са искали да прикрият техните престъпления. Та така, след тия многобройни жалби, неразследвани или разследвани и приключени по домашното насилие и домашния такива личния мотив, не бяха разследвани, бяха приключени, всички останаха без Можеш ли следствие? Да ни разкажеш набързо какво беше описано в жалбите, като конкретности, като имена, като хора, които... Конкретности бяха описани престъпленията моите, както и на служителите, както и имената на служителите, съвсем конкретни имена и хора, за които говоря. Всички тия хора мога да докажа, че тия хора, нали, съм контактувала с тях от телефони, от чатове и така нататък, които мога да приложа, ако някой се интересува. За жалост обаче всички обяснения, които давам по този повод, изчезват и в документацията ми в СРП всъщност няма приложени мои обяснения. Софийския район на прокуратура става. Точно така. Няма приложени мои обяснения. Всичките обяснения, които съм дала по повод престъпленията мои и на служители, които са описани поименно, и те и службите им не присъстват в моята документация. Много странно защо. Всъщност не е толкова странно, просто е неприятно да установиш, че ги няма. Можеш ли да разкажеш за тази схема, която преди малко си говорихме, за тази Диана или Таня ли беше? Диана Иванова. Диана Иванова, да. Всъщност, как се случва човека, цялата схема? Да. Тя е инспектор, криминален инспектор към Пето район. Тя е човека, който завъртя отношения между нас и нея и между мен и Ахмед. И нея. Ахмед е твоя Ахмед приятел. Ахмед е човека, да, той е приятел, партньор и в живота, и в престъпленията. Тъй като Ахмед нямаше никакви документи и до момента няма, беше настанен в Бусманци по този повод, бежански лагер, след което беше преместен, представете се, в Любимец. Нали, защото там е доста надалеч и за да не може да направи интервю. Да не направи интервю и да не го разпитват, нали? Той беше се съгласил да излезе пред камерата. Да, за последните служители на ДАНС, които разследват случая, ме излагаха, че са ходили да го разпитват, след което Ахмед обаче каза, че не са ходили. Аз съм склонна да вярвам на Ахмед,
защото няколко дена по-късно Ахмед беше преместен в Любимец. ДАНС не могат да предоставят никакъв документ, с който да обяснят, в смисъл да докажат разпита на Ахмед. Вече им поисках такъв. Казаха, че не могат да ми предоставят. Аз обаче знам, че имам право да бъда информирана по... За какво трябваше да го разпитват? Ами трябваше да го разпитат. Ахмед иска да говори, иска да каже с кои служители и конкретно за Диана Иванова, че е бил с нея и е присъствал на размяната на пари и лични документи, как е ставала и така нататък. Може да ни разкажеш как и всичко това Ахмед го е описал в чатове с мен, нали, си съм призна пред мен, какво се е случило. И точно за това говорихме, че ДАНС трябва да го разпитат, за да докажат тия неща. Смисъл, те могат да ги докажат и без да разпитват Ахмед. Ама явно има съществено важно и излагаха, че са го разпитвали. И за да не го разпитват пак и да не настоявам за очна ставка, хората го преместиха в Любимец, защото е далеч. Нали? Не мога да се позволим да се виждаме по-често, както в бушманци. Кажи ми как върви тази схема там за тази Диана Иванова. Тя е връзката между Ахмед, който е връзката с арабите, и връзката с ДАНС. Т.е. тия дансаджи, с които се запознахме, са нейни приятели, с които тя ме запозна и се виждахме няколко пъти. Хората се казват, т.е. агентите на ДАНС са Васко и Аспарук. Това са единствените. Ние имаме данни, че има, аз ще ги споделя после. Които имам. Също тия агенти са единствените хора, т.е. ДАНС е единствената институция и нейните служители, които могат... Ахмед е трафиканта, който ти работиш, с който си живееш. Точно, защото има човек, където пише тук коментари, пита кой е той Ахмед. Да, това е Ахмед. Всъщност името е Али Саид Ахмед. И накратко, Алжирец. Да, накратко му казваме Ахмед. Диана Иванова е връзката между тия хора, нали, да се случват тия неща. Тоест, офертирането на хората за изваждането им от бусманци, което може да е между 800 и 5000 евро, примерно, зависи от това какъв документ ще получат. Синята карта е 800 евро, която им осигурява излизане от лагера и живот навън в България. А личната карта пък им предоставя други възможности. Нали, с една лична карта, 3 годишна, примерно, могат да пътуват в съседни на България страни. Т.е. тук балканските страни могат да си ги обхождат нормално, т.е. да се минават през зелена граница. Има и други лични карти, които им позволяват възможност да пътуват в Европа, нали, което ги освобождава, нали, за тях вече всичко е... Как се случва точно процедурата, ако можеш да ни разкажеш? Точно за как, кой дава, доколкото разбрах, миграция, дават основания на ДАНС да отиват да правят интервюта. Впоследствие Държавната агенция за бежанците издава документи. Точно така. Случва, може ли да ни го разкажеш чешче? Връзката между, т.е. с арабите, той... Неговата цел е да каже, че има възможност и човек, който ще им помогне да им изкара документи. Тоест, той им показва хората. След като това нещо е обявено, има такива други хора, които стигат до конкретните личности, които имат възможност и желание да излязат от бусманци или да получат документи в България и които имат средства, нали, да се заплатят. След което потърсват Ахмед. Ахмед прави връзката с Диана Иванова, която пак, нали, същата прави връзката с ДАНС, тъй като са нейни приятели, въпросните Аспарух и Васко, които отиват в бусманци, правят интервюто на човека, или ако не е в бусманци, дори навън, там вече говорим направо за лична карта. Става въпрос, те получават парите, за на това интервю така, да излезе точно, което трябва да излезе от интервюто. Да, да бъде направено интервю, което ще им осигури получаването на съответния документ, за който ще се заплатят. А в последствие този документ го издава Държавна агенция за бежанците. Точно така. Този господина, как се казваше? Ами аз не съм виждала господина, но когато Ахмед получаваше неговия документ, да, който беше съвсем неправомерен, защото всъщност Ахмед или Али Саид Ахмед от Палестина всъщност е Софиян Миселка от Алжир. Да. Когато те имаха вече копия на акта му за раждане истински, веднага можеше да бъде установен, обаче предпочетоха да не го установяват и да му издадат пак синя карта на фалшивото име, фалшивата самоличност и происход. Да, и тогава отидохме в един лагер в Овчекото, където агенция
за бежанците? Държавна агенция по бежанците се помещава и този същия човек се казва Величков. Та той очакваше Ахмед и той му даде документите. А, кажи ми какво се случи след последното интервю. Доколкото знам, имало някакви опити да бъдеш накарана да спреш да говориш по добрия и по лошия начин, и по единия, и по другия. Ами накрая... да, при контактите с ДАНС ме накарах да подпиша една декларация. За това, че това тези спорки Васко ли пък? Не, това са последващи агенти на ДАНС, които разследват в момента престъпленията на техните служители. Уж ги разследват, пак искам да кажа. Този последния служител на ДАНС му посъветва да не правя повече такива изявления, т.е. да не правя лайфове, видеа и така нататък, за да може да им върви разследването, ама то не върви. Първо, като стана въпрос за разследване, мога да питам колко жалби си подава ти и със самопризнание говорим. Не говорим за жалби, които искаш. Миграция, гранична полиция, СРП, Трето районно, главния прокурор на републиката и главния секретар на МВР. Сега малко за вътрешна сигурност да си поговорим. Доколкото знам, там е имало някаква жалба, която не е предвижена, която всъщност е стигнала като крайна точка там и е трябвало да бъде образовано досъдебно производство за цялата схема, където сте разкрили, защото аз имам жалбата, мога да я публикувам, да видите, че там става въпрос за пълни самопризнания, за дългогодишна схема с участие на държавни служители, с участие на служители на ДАНС, с участие на служители на МВР, на Държавна агенция за бежанците и на миграция. Но какво се случи с тази жалба от вътрешна сигурност? Ами всъщност двете жалби, които подадох, едната до главния прокурор и едната до главния секретар на МВР, това са почти идентични жалби, които ги подадох през разстояние, нали, на 2-3 дни. Те после са били препратени на вътрешна? Да, едната до главния прокурор първо беше изпратена до спецпрокуратурата, след което беше върната. И двете жалби отидоха в вътрешна сигурност към МВР. Обаче отидоха при същия Руслан Димитров, който комуникира с мен 3 месеца преди да подам жалбите и с който ме беше запознала Таня Апостолова от Софийско градско, която разследва жалбата ми в СРП. Нали, така с него се водихме сладки приказки по кафенца, се срещахме около 3 месеца. С полицаи си ходим на кафенца, вместо да вика в район, нали, да говорим официално да се отговори. Кафенца по стамбулийски, ма черпеше така да стоим да си приказвам, нали, но губи времето, защото той човек ми беше изпратен за бавачка, нали. Не нещо. Тоест, да общо взето, той трябва да забава мъса в вас, да си стигнете жалбата, да си... или да не очаквате да има последствия. Не, той искаш просто да ми губи времето, нали? Във времето трябваше Ахмед да ми вмени, че му обича толкова много, че не си заслужава събора, нали? За да запазя Ахмед да не гоня тях, само че не се случиха така нещата. Чувствам. Да? Целите ми са да докажа престъпните деяния на всички служители. Ние точно това се интересуваме най-вече, защото след като направихме контакти с други хора на улицата, разбираме, че всъщност за цялата система стоят държавните служители. Да, тези сирийци, всички престъпления биват протектирани от държавата, защото държавата, т.е. не държавата, разбира се, служителите в държавните институции, защото те получават пари, които влизат в джоба им. А за гранична полиция какво можеш да ни кажеш за контакти и за участието им в схемата за трафика на мигранти? В гранична полиция никога не съм се плащала. Имам двама познати от гранична полиция, с които контактувам от самото начало и които знаеха за това с какво се занимавам. Много често са знаели кога преминават групи, които изпращаме. Никога обаче не са наспирали и то си е, в смисъл, имаше обяснение за всичко това. Просто имаше страшно много мигранти в България, в София. Тези, които са помагали да излизат, е това. Тоест, тези са, които помагали да излизат, не за да влизат. А които да излизат, да, ние просто. То, това е реално, това е нещо, трябваше да бъде изкарана тази цялата сган, нали? Която хората общо взето бяха дигнали ръце, особено в централните райони. Та, така, всички се траеха. Скажи ми как се чувстваш сега, страхуваш ли се? Предполагам, че не. Също ще кажеш, защото си мъжка жена, ще кажеш, че не се страхуваш, но аз ти препоръчвам да си вземеш. Аз имам притеснения, защото съм умна, въпреки че съм безстрашна. Тоест, знам какво мога ми се случи, знам, вече имаш опит, нали, бяха изпратили един човек, който се опита да ме заплаши. Предполагам, не искал да ме уби, но с нощ ме заплаши. Преди това използвах Ахмед да ме заплаша, нали, то доста успешно. Не се страхувам, ще продължа да говоря, ще продължа да се боря до край с тия престъпници.
защото аз съм престъпник, нали? Ма за мен естествено, аз не работя в някоя службичка, където се прикривам. За тях не обаче. Те трябва да защитават българските граждани, техните интереси. Та ще продължа да се боря с тях, без значение какви, нали, точно тактика ще ми прилагат за бъдеще. Аз искам да кажа 5-6 приказки. Първо, тази жена започна да говори и надявам се прокуратурата най-накрая да си влезе в ролята, както е по закон, и да я разпита, за да може да се стигне до и обективната истина и лицата, които са участвали в тази трафиканска схема, да си получат наказанието. Второ място, ако нещо се случи с тази жена, хората, за които говорим, имаме абсолютно пълните им данни, ще бъдат споделени не само до тук, ще бъдат изпратени до всички президенти на държавите в Европейския съюз, до президента на Съединените щати, до президента на Русия и на всички цивилизовани държави, включително Европейската комисия, защото ако нещо се случи, за мен няма абсолютно никакво съмнение, че това ще бъде поръчка от МВР или ТАНС. Сега, както и за схемата за трафика на мигранти, те използват като мулета и като изпълнители, извършители, отделни лица от чужд происход, но зад тях стоят като организатори, като хора, които ги командват и направляват стриктно хора от държавните учреждения. Спомена се дори името и на господин Бойко Борисов, който си пие кафето с един човек, който участва в протекцията на този на този мигрантски трафик, на нелегални мигранти, на терористи, с които са пълни България и които реално после си отиват в Европа и почват да извършват престъпления срещу българите, които са учили в чужбина да живеят, да работят, за да изпращат пари на своите роднини. Така че ние трябва да се интересуваме от Европа, защото 3 милиона българи са извън територията на България и те също не са защитени там. Предупреждавам, ако нещо се случи с тази жена, ние няма да оставим нещата така и лицата, имената, с пълните данни на хората, знаем всичко, цялата схема за мигрантите, откъде тръгват, откъде се ремонтират автомобилите, къде се посрещат, включително и точните конкретни служители на ДАНС и на МВР, включително и на този човек, който си пи кафето и който в момента не му споменавам името, защото нямам още доказателства, но ако нещо се случи с тази жена, той ще бъде първия заподозрен и нищо няма да ни спре да го оповестим на всички европейски организации, патриотични, които ще го разпространят навсякъде, навред в Европа. Това беше от мен, приятели. Очаквайте продължение. Темата е в развитие и ще стигнем до дъното на тази мигрантска схема. Тази жена, въпреки че е участвала в този трафик на мигранти, е един много ценен свидетел и прокуратурата постоянно се оплаква, че няма свидетели, че свидетели се отказват показания. Ето ви свидетел, който иска да говори, но прокуратурата не се интересува. Не се интересува. Аз съм чел нейните показания, чел съм нейните жалби, пълни самопризнания с конкретни имена, с точни места, откъдето са се взимали мигранти, как се извършва схемата с конкретните служители. Оставена е без последствия. Сега, след този лайф ще бъдат публикувани и въпросните лица. Предупреждавам за пореден път. Ако нещо се случи с тази жена, тази защитена свидетелка би трябвало да е защитена свидетелка в една нормална държава, но не е, тъй като живеем в една ненормална държава, една държава, която е мафия, но всъщност се определя, самоопределя като държава, но всъщност има всички характеристики на една мафиотска структура. Това беше, приятели, от мен. Ще да ви държим в течение и ще ви изпратим и доказателствата на моята страница, където може да ги гледате и да видите тези, които ни управляват, как всъщност спазват закона, как следят и всъщност те са реално основните престъпници в тази схема. Обикновените трафиканти, те са просто едни мулета. Чужденците също са мулета. Основните трафиканти са държавните служители. Те, не говорим за протекция само, те организират и направляват канала. Да живее България и смърт за предателите, приятели!